Добре, здравейте на всички, които нагледат, ако ще някой все още нагледа. Ще изчакаме няколко секунди, докато самата платформа зареди и самото видео зареди. Но, мисля, че сме готови вече. Как мислиш, Ивайло? Аз съм винаги готов. Да. За всяки приключения, свързани с нашата любима индустрия, така че давай да тестваме. Здравейте на всички, които нагледат. Аз съм Виктория и съм от екипа на ARK Academy и съм тази годишния представител, водещ на онлайн курс как се става девелопър. Онлайн курса, за тези, които не са запознати с него, е за кариерни възможности и професионално развитие в геймдев индустрията. Той ще се проведе съвсем скоро от 8 февруари е началото му до 23 февруари включително. Курсът е за всички, които се интересуват от професионалните възможности в геймдев индустрията. Тук до нас, до мен, има един професионалист, който е предишния водещ на курса, с който след малко ще ви разкажем повече за лекторите, за програмата и какво точно ще научите. Сега, за кого е курса? Няма значение дали сте студент или пък някой в гимназията, още не сте ориентирани. Този курс е за вас, защото ще ви помогне да научите за различните роли, които ги има в геймдев индустрията. Тази на концепт артиста, на програмиста, на гейм дизайнера, левел дизайнера. За всички тези и за още много други, сега няма да ги казвам всичките, защото ще изпусна най-вероятно някоя, ще може да научите по време на курса. Също така, ако сте вече възрастен човек, който работи, но се чувствате, че искате да се преквалифицирате, то този курс отново ще ви бъде полезен. Ако сте учител също, защото вече има такива учители, които създават клубове за разработка на игри, ние сами имаме такива дейности посредством ARK Academy и може да ви е полезен по-добре в дейността, която правите в училище. И също така, разбира се, ако сте родители, защото ние в ARK, поне моите колеги имат семейства и знаят колко е важно все пак детето ти да се развива в правилната посока и в тази, която той иска. Пък всички знаем, че децата в днешно време обожават да играят на видеоигри. И всъщност това е една много перспективна и иновативна индустрия, в която може да работите и работата да бъде много удовлетворяваща и добре заплатена. Добре, аз спирам да говоря. Сега ще дам думата на Иван Коралски, който е разработчик на игри и, както казах, предишния водещ на предишните две издания на онлайн курс как се става гейм девелопър. Здрасти, Да. как си? Здрасти. Здрасти, чудесно. Благодаря. В работен дух, as usual, както обикновено. Ще се радвам да участвам. Между другото, много е странно, че това е трето издание на този разкошен курс. Между другото, най-добрия, според мен, в рамките на територията на България. Не защото е. Защо е най-добрия? Не защото е. Защото не е учебник. Не се изчитат просто някакви неща, които могат да се свързват в интернет. Научавате и експириенса на хората, които разработват игри в България и са успешни в този бизнес на родна територия. И в това отношение мисля, че няма равен този курс на територията на България. Разбира се, на Запад има подобни курсове. Иначе това, което е любопитно, е, че първият курс бях само водещ, втория курс бях лектор и водещ, сега ще съм само лектор, така че всички направления, така съм участвал. Надявам се да се съберат отново така хората, които бяха на първите два курса, защото честно казано, аз подобен тип емоция не съм изпитал почти в рамките на целия си живот. За мен беше много неочаквано да видиш толкова много хора, които, да, онлайн среда, но текущата обстановка с COVID и така нататък го наложи все още да този курс да не е бил на живо, т.е. това се казва онлайн, крайна сметка. Уникална емоция, комуникацията с хората е страшен живец. От моя гледна точка беше живец да си комуникирам с колеги, да науча аз, за мен адски много нови неща. И в същото време след това, когато започне Q&A, комуникацията с участващите, тогава става уникално, уникално. Супер интересни въпроси. Въобще живец има страшен и накрая имаме много готини общи снимки си правим след края на всеки курс. Така че
моите спомени от последните две години са на 100% позитивни. В смисъл, опитвам се да се сетя, няма значение, че участвам, ако имаш някакъв негатив, ще го споделя, просто не се сещам за някакъв генерален негатив. Последните две години бях част от организацията на курса, някакси в бекстейджа, но също така и като участник, който просто супер му беше интересно да слуша лекциите. И въпреки, че те лекциите всяка една година се променят, но пак се остава да са на една и съща тематика, защото преминаваме през различните роли. На мен всяка една година ми беше интересно да участвам и да слушам лекторите, които ги познавам вече. И абсолютно съм съгласна, че не се сещам за нито един момент, който да е бил, не знам, няма как да наречем лош или пък нещо скучен. Не. Не, както казах, най-якият момент е, че тук говорим за експириенса, за опита на тия хора, а не просто нещо по учебник взето и сдъвкано на 2-3. Както водещия, така и хората, които водят лекциите, отговарят на въпроси, още вземат отношение по всяки проблеми. То е нещо, което може да изгради интерес, може да изгради очакване, може да премахне очакване, т.е. на база всичките присъствия на всички лекции. Според мен може някаква ясна представа да си изградите. Най-вероятно повечето имате ден, но все пак хора, които все още не са много ориентирани, си изградят добре, какво им се прави, защото дори тестването на INGRI е един много релевантен, много реалистичен начин за влизане в индустрията, ако примерно нямате чак толкова много опит в рисуване, в програмиране, в геймдизайн и така нататък, но пък все пак имате нещо влечение, нещо в тази посока. Тестинга е нещо, което може да отвори врати след това да се развивате нагоре. Така че съветвам ви хората, които ще участват, да не пропускате лекции. Всичките хора, значи тук, които виждам, даже има и нови лица, нови мутри. Евгений Тенев от GameLoft, го познавам лично, даже сметва, че ми е приятел, разкошен. Има просто много специфичен изказ и ще бъде много интересен. Тук старите мечки, Николай Димитров, който ще говори за програмиране, просто човек, който аз не съм програмист, но трябва да бърни към по енджини от мен зависи тия неща. Стоя, гледам с така отворени очи и такъв искам да му се поклоня пред камерата. Няма да мога тази година, но той е също разкошен. Христо Чуков, абсолютна легенда. Мисля, просто с този тембър на гласа ще бъде уникален. Виктор Досев, естествено, за геймдизайна ще ви отвърти главите. Въобще един този човек. Той, както казах, курса не е учебник, но този човек ще изглежда като учебник, което е много яко. Любо Динеков, който работи върху егати проектите, бих казал. Да. Мисля, не знам да ги споделя публично, така че сигурно е по NDP, че не знам да ги споделя публично, но той също е просто с толкова много опит. Ники Найденов от моя регион, където съм роден също, той за 3D моделинг просто е мечка и половина. Естествено, легендата Антони Христов, който ще бъде част от курса. Лене, човек, който не е, не е роден в България, но е много готин пич, също имам честа да го познавам. Въобще, пак разкошна група от хора, която мисля, че така ще достави емоции и знания на всички, които участват в курса. Да, точно това искам да допълня. Сам ще се върна малко назад, като се говорихме за различните възможности в гейм дев индустрията. Това, което най-много ме кефи в тази индустрия е, че без значение какъв си, какви знания имаш, ти можеш да си намериш своето място. Можеш да рисуваш супер, можеш да станеш концепт артист, на герой, на environment, на среда. Обичаш да моделираш, по-технически си насочен, то значи пък 3D моделирането на светове и на герои също може да е ролята за теб. Или пък си по-математически насочен програмирането, или пък просто много ти се цъкат игри и пък тогава ролята на Q&A тестера е тази за теб. Тоест, тази индустрия има роли за всеки. Включително и бизнес страната, извинявай, че те прекъсвам, първата лекция до сега винаги е обвързана с бизнеса в игрите. Там ще говоря за числа, цифри, колко ни е голяма индустрията спрямо кино и въобще всякакви други подобни ентертеймент индустрии, как се развива. Също, това също ще е много интересно. Има хора, които в игрите се занимават основно, стоят в Excel. Знам, че за някои хора това е супер скучно, за някои хора това е супер интересно и това искат да правят. Тоест, и за тези хора ще има много яка информация вътре как се случват нещата в кухнята.
случая на Game Loft, ако не се лъжа. Ще се разгледат всички видове гейминг, защото, както знаем в днешно време, се делят на гейминг, имаме три основни направления: мобилен гейминг, конзолен, PC, като PC и конзолен гейминг към днешна дата са доста сходни. Вече има и четвърта част, която се развива стриминга на игри, който тип Netflix модела, който също... всъщност това е много интересно, че е взел част от мобилния гейминг, защото може да си играе на тъч устройства и вече доста девелопери правят игрици да работят и на тъч, и на конзола адекватно. Така че да, ще имаш... Това е най-вероятно и Metaverse Gaming, някакви такива нови, които се още не са... Да, ще има, да. Важно е, това е част от индустрията. Аз лично не съм фен, признавам си, не ме влече особено, но да, в момента се опитва да набира скорост и да видим на каква степен ще... Ще бъде релевантно за какъв период от време. Добре, пак повтарям за тези, които може би се включват сега или не са разбрали. Курсът ще премине през 11 лекции, по време на които ще научите за абсолютно всички роли в Game Dev индустрията, като започнем от тази на програмиста, на Q&A тестера, на гейм дизайнера, левел дизайнера и стигнем до хора, които, например, Антони Христов имат опит в киноиндустрията в Pixar и са били арт-директори на някои много големи мащабни проекти, които всъщност могат да разкажат много общи такива свързани неща, какво е да си концепт артист, какво е да си 3D артист. Ники Найденов ще разкаже за това. Ще има всъщност от всичко по-малко. Не по-малко, всъщност той е всичко по-много, защото те лекциите... По-много е, би казал, защото тук... Както споделих, не е само самата лекция. Q&A е след това уникално преживяване и ние често пъти, 95% от времето прескачаме часа, в който по идея трябва да свърши лекцията. Почти винаги оставаме, освен ако лектора няма някакви спешни задачки, оставаме до доста по-късен час, мисля, че над един час не оставаме след края на редовното време. Просто защото има супер много интересни въпроси, комуникацията е разкошна и да, и двете части, т.е. първата част с основната лекция и след това Q&A и двете са супер различни и супер интересни също време. Да, и може би да кажем най-важното, що говорим за този онлайн курс. Но така не сме казали дали хората може да се запишат. Да, може да се запишете. Регистрацията продължава до 8 февруари и всъщност тя продължава точно до деня, в който самия курс започва. За тези, които се притесняват, че все пак е интензивен, защото това са плътно 2 седмици плюс почти всеки ден с лекции, то не се притеснявайте. Всички участници, които се запишат, влизат в Google Classroom и има записи на всички лекции, т.е. ако нещо не може да присъствате на някоя от лекциите, може да се изгледате. И да, може би ще изпуснете Q&A сесията, но пък някои от лекторите си дават контактите, имало такива случаи и казват, че може да им пишете и да ги питате въпроси, например, налично. Както аз комуникирам с от първите два курса, имам около 10 души, с които не комуникирам всеки ден. Аз за хубаво или за лошо почти не участвам, не използвам социални мрежи. Но спорадично получавам съобщения, споделят ми какво играят хората, ето аз имам около 10 души, не мога да кажа точно приятели, но в онлайн пространство се познаваме, пишем се от време на време, така че да, повечето участници са отворени, няма да ви удържат. Mm-hmm. Точно така, аз съм пуснала линк в чата, в Facebook, ще пусна и в чата в YouTube, и това може просто да пишете линка и да се регистрирате. А ти, Ивайло, какво правиш сега? Които са любимите игри? Любимите игри. Това е, може би, най-важно. Любими въпрос. Да, любими въпрос. Аз също съм го задавал редовно, просто защото е дълго. Така ти идва. Много се, аз просто имам толкова много любими игри. Толкова... Много, стотици са ми любими игри. Аз нямам най-любима игра. Сега, ако някой ми сложи посред, може би ще помисля върху за някоя игра по-конкретно. Не съм играл доста време нещо по-сериозно извън в началото. В смисъл там около празнести играх God of War с PC. Жуто е супер яко, че този мастодонт буквално конзолен излиза и за PC. Порт е леко тежичък, но е много качествен от друга страна. И е
разкошна възможност повече хора да видят този мастерпис на Санта Моника. Надявам се да намеря време за гейминг малко повече, въпреки че ще видим в рамките на тази година, ще е много трудно с работа върху проект в момента. И да, въобще, за съжаление нямам много време за гейминг, нямам много време за игра, но се надявам, може би този Horizon новия бих, това е точно февруари, може би ще намеря малко време да поиграем. Аз за любими игри, не мога да ти кажа, много са, много от всякакви генерации. Аз съм дете, което на 2 години е получил първата си конзола Pong, оригинална от Марокко, и буквално съм така отгледан с видеоигрите и толкова от всички генерации игри им любими. И ако за тази тема мога да я говоря много време за любими заглавища, как са изградени, какво са ми дали. Но да, индустрията като цяло е, давам се сметка, че до голяма степен ми е изградил и като човек тази данша толкова любима индустрия. Разкажи малко за твоя опит в геймдев индустрията, защото по принцип аз знам твоя опит, но тези, които нагледат, не знаят. Да, ще... да. Разбирам. Моята лекция ще е основно за хората, които не искат да работят толкова много на корпоративно ниво. Аз имам инди студио от 2015 година. Имаме вече един изкаран продукт на всички модерни платформи, там PlayStation, Xbox, PC, естествено Switch, дори Елея се казва. Правили сме няколко по-малки проекта, сега работим върху нов проект. И на инди ниво нещата наистина ще оставя повечето информация за самата лекция. Са доста по-различни от това да работиш на корпоративно ниво. Буквално, особено като такъв тип Garage Indie Studio, които са екип от под 5 души или до 5 души по-скоро. Всеки един от екипа трябва да е абсолютно швейцарско ноще, т.е. той трябва да може да прави не само да програмира или само да направи концепт или правителя, трябва да прави, балансира всички тия неща. Ето аз онзи ден, вчера беше. Имаме цигари в играта, примерно, и се сещам за марка цигари стара, няма да споделям. Съм в отварен Photoshop или всякакъв там, която е графична програма. Няма как да използвам марката цигари, естествено, защото тя все още е валидна, но променяш малко, правиш текстурата, вкарваш, след това правиш аудио дизайн, след това програмираш, след това правиш анимация на котка. Да, правих вчера анимации, знам, че си фен на котките. Цяла вечер съм правил анимации на котки и още база си на изкуствен интелект на котка. Лудница. Което е плюс от гледна точка на това, че в общи линии процеса за правене на игра го знаете от до. От друга страна, като си свечарско нощ, в общи линии не си супер добър в нито едно от тия направления, които ги правиш. Но двете неща си имат плюсови и минуси. Уникални емоции ми е дало за сега разработката на игри. Ние бяхме, нашата първа игра беше номинирана за аудио на 2 големи изложения. Едното отидохме в Полша, бяхме с екипа на CD Projekt Red на един ред до нас, 10 души. Имаха повече номинации от нас, но ние имахме номинации, както беше. Беше уникално преживяване, буквално като Оскарите. Естествено има безсънни нощи, естествено всеки девелопър сам се контролира времето. Кога работи и кога не работи. Аз примерно работя основно вечерно време, защото тогава нямаш, в смисъл, децата спят, половинката ти спи, хората не ти задават въпроси, не ти пускат смешни клипчета в месенджер, колкото е малко да ползвам, все пак имам връзка с хората и всякакви там други дискорд и така нататък. И вечерно време просто мога да се съсредоточа най-много и да работя най-много, т.е. да свърша най-много работа, чисто количествено. Има хора, които са птици. Аз, например, не съм една от тях и ако трябва да си върша работа, то сигурно през деня е моето време, но пък имам чувство, че повечето гейм девелопери са точно нощни птици, които обичат да разработват и да работят през нощта. Аз съвсем наскоро бях на изследване при доктор Дана, звучи много добре и не беше добре, естествено. Но става просто, че въпросният доктор имаше много комуникация с хора като мен, които разработват игри.
включително чужбина, и тя каза, че на повечето, с които комуникирала, да, те са нощни птици и това са им силните часове за работа. Има някакво... Това казано, всичко сте... Да, не, и тук трябва да конкретизираме се пак, да напомним, че тук става въпрос за Indie Studio, на корпоративно ниво са хора на различни нещата, там се съобразяваш с доста повече. Тоест, не са доста повече, различни неща са, защото ти се съобразяваш много неща и на Indie ниво, защото просто така не, че трябва да... В зависимост с кой работиш, между другото си говорим в рамките на курса, ще е много интересно, защото си говорим за работа с издатели, ще мога споделя някакви неща, как се пускат игри за конзоли, което е малко табу, тема табу за много хора, дори за колеги девелопери. Въобще всякакви трудности, минаваме на всякакви чекове от девелоперите. Да, ще си говорим за посрещане на рамките на играта, въобще как да посрещнеш фидбека на потребителите. Така че ще е много готино, да. Моята лекция ще е много лирична на база първия път, като я водих. И така. Аз мисля, че точно твоята лекция миналата година беше тази, която беше преминала един час над нормалното време. Да. И имаха хиляди въпроси, на които всъщност трябваше да отговориш. Да, бях развълнувано предавено. Малко засегнахме малко бъдещето на гейм дев индустрията. А какво е твоето мнение на това, как ще се развие гейм индустрията в, например, близките 5 години? Това е, но пак е много тегъв въпрос, гледна точка на динамиката на тази индустрия, която е брутална. Брутална динамика. Няма така друга индустрия, която толкова динамична е да се процесите в нея. Буквално някои популярни бизнеси идват за една година супер популярни, следващата година изчезват. Може би, това, което със сигурност може би ще се случи, в един момент стриминга ще навлезе доста по-сериозно. Надявам се да ни измести изцяло, защото съм old school. За новите хора това е абсолютно релевантно. Просто аз обичам да имам хардуера, така машината, конзолите там. Обичам си хардуера, обичам си да си ги играя от персонална машина, но това е процес, който така иначе няма как да се спре. Твърде много големи играчи, Google влезе в този бизнес, Amazon имат полуна услуга подобна, Microsoft много инвестират, Sony в момента се очаква да имат голяма нова свързан с стриминг. Така че всички големи играчи са там, съответно няма как да няма развитие. Да не говорим, че хората, по-малите хора и геймерите, които не се вълнуват чак толкова много това да притежават мощно PC или конзола. Искат си играят от лаптопчето, от телефона игри, и това ще им даде начин да имат достъп до AAA заглавия и така нататък. Стриминг е едното нещо, VR е другото нещо, което аз и съм работил върху VR проекти, и съм голям фен на VR-а. Очакваме в края на 2022-а, в смисъл не е официално анонсирано, но да кажем, че аз го очаквам, PlayStation VR 2, който ще даде голяма крачка напред за технологията, защото в момента, за съжаление, на PC пазара популярна е на Facebook каската, която в общи линии е мобилно устройство от преди 3-4 години, с Snapdragon е 845 или 855, даже 45, ако не се лъжа, което доста ограничава мащабите на VR проектите, докато пак популярно устройство, което ще бъде PlayStation VR 2, ще даде тласък и на PC индустрията, защото тия игри вече, като ги правиш на популярна платформа, ще можеш по-лесно да ги портваш и на PC, където пък ще имаш вече още по-малъж VR. Така че очаквам да видим технологичен пуш, защото той VR-а като бизнес се развива много добре. Facebook правят доста успехи имат на този пазар, просто технологията малко там е ограничаваща, което ползват те. Буквално днес четох една статия, че Apple щяли да правят нов VR сет, който само ще трябва да бъде за кратки VR сесии. Може би за тези, които участниците, които нагледат, не са наясно. Аз понякога съм опитвала VR, това супер много ми вреди на вестибуларния апарат и не мога да изтрая повече от 5 минути, в зависимост каква игра играя. Да, технологията е много сурова в първата инкарнация, но сега приемано в новия PlayStation VR, който наистина вече официално обявен и има много информация. Примерно ще имаш
eye tracking, домек ще следят движението на очите, което много ще помогне за вестибуларния апарат. Имаш по-голямо field of view, т.е. В старите VR и в първите версии си малко като в аквариум, просто защото field of view-то ти е малко по-малко. Съответно, тук ще може да виждаш много повече, полезрението ти е много по-голямо. Тоест, всички тези компании, които участват в VR полето, ето Apple ще се включат също, да, то още от миналата година са тия слухове. Целта естествено е да се подобри модела на влизане в тази индустрия, защото в първите версии, както ти каза, на много хора им става лошо, т.е. нямаш сигурност, малко беше като не малко ми си е, даже още по-зле като 3D-то, може да го виждаш VR-а, може да не го виждаш, може да стане лошо, може да не стане лошо. Аз като човек, който много време прекарал, става просто за свикване със самата технология. Но всички компании работят в това по идея да паднат цените на VR-а, да не използваш 20 вида кабели и 100 камери около тебе, примерно на новия PlayStation VR. Нямаш никакви камери, които слагаш наоколо или на телевизора си, всичко е вътре в част от каската. Тоест има едно единствено кабелче, което ще се връзва в USB-C-то на PlayStation 5 и това е цялата комуникация, докато на моментния VR е кабел на вакханалия е брутална. Това, че ти е стало лошо преди, сега с новата генерация VR, трябва пак да се тестваш, да се видиш как ще реагира организма ти. Но да, в смисъл, чисто бизнес се развива. Тоест, да, това е. VR се надявам да се развива по-бързо дори от момента на темп на развитие, който има. Стриминга, според мен, няма да има спирачка, така не че следващите 5 години. Най-вероятно ще има и трети и четвърти вид технологии и бизнеси, които ще се родят в рамките на тези 5 години. Както казах, индустрията е смазващо динамична. Конкуренцията е доста голяма, инвестират се милиарди ново всяка година в момента. И крайна сметка, тази борба на тия големи корпорации, истината е, че по мое мнение печелим до голяма степен и ние играчите. Първо, защото в днешно време тия новите конзоли Xbox и PlayStation 5 имат абсолютно смазваш хардуер, а могат да се вземат на цена от $400, примерно това PS5, което е без Blu-ray Drive. Има хардуер, който ако трябва да такъв вид PC в момента да създаваш, ще върлиш по 3 по 4 на същите пари. Т.е. прага да имаш много качествен хардуер е много нисък, много по-малък. Игрите на всички платформи са постоянно на sales. От друга страна, ако си платиш $15, мисля, че евро в Европа на Game Pass, имаш не само Game Pass. NVIDIA има такава услуга, Sony има такава услуга, имаш купщи игри тип Netflix, докато имаш достъп, от друга страна Epic Games дават на година сигурно около 60-70, абсолютно безплатни игри, около 10-15% от тях са AAA. Така че въобще нивото за влизане, всеки има мобилен телефон, там да не говорим по колко е лесно да се забавляваш с игри. Тоест, според мен е точно тази пробанщика, корпорации направи гейминга да е много достъпен за всякакви категории играчи. Това, че аз съм хардкор геймер, не означава, че не оценявам хората, които играят само на мобилни игри. Те са различен тип играчи, имат различен тип нужди от игрите. Просто в крайна сметка всички ние се забавляваме. Така е, аз самата обожавам игри и чакам с нетърпение да видя какво ще се случи в следващите няколко години. Ивайло, много ти благодаря за този сравнително кратък лайв, който направихме. Благодаря ти все пак, че предишните две издания беше нашия водещ, който съм абсолютно сигурен, че всички участници обожаваха и можехме това да бъдем от обратната връзка, която получихме. Надявам се, толкова добре. За мен беше чест. На всички, които нагледат, може да се запишете за онлайн курс как се става Game Developer до 8 февруари 2022 тази година. Цената е само 95 лева. Всъщност за тази стойност получавате 12-11 лекции, тук ще ви изложа, но 11 или 12 лекции, които са с професионалисти и които ще ви дадат такава ценна информация, която не може да намерите другаде в интернет. Или поне със сигурност не и в българската мрежа. Това е абсолютно сигурно. Добре, благодаря на всички, които наслушаха. Чао, Ивайло, и ще се видим скоро пак. Абсолютно. Чао, чао.